Добро утро! Това са новините по света и у нас в 8. Правителствата на Република България и на Република Северна Македония ще проведат съвместно заседание в резиденция Бояна. Там е репортерът ни Милена Кирова. Добро утро! Добро утро от резиденция Бояна. След около час започва първото междуправителствено заседание на България и Република Северна Македония. Затова от вчера тук е премиерът на Северна Македония, като се очаква заседанието да има встъпителна и същинска част, а паралелно с него да се проведат заседания и на създадените 4 работни групи, както и на Комисията по историческите въпроси. Двамата премиери ще разговарят на 4 очи, ще подпишат двустранни договори и ще дадат съвместна пресконференция, а малко по-късно след обяд премиерът на Република Северна Македония ще се срещне с президента Румен Радев, както и с председателя на Народното събрание. Всичко това ще можете да проследите както в ефира на БНТ, така и на новинарския ни сайт. Милена Кирова, на живо от резиденция Бояна. Благодаря. Мирна демонстрация на младежката организация на ВМРО посрещна членовете на двете правителства пред резиденция Бояна. Сега включваме Кристиян Гаров с още информация. Добро утро! Добро утро от резиденция Бояна. На входа сме на резиденцията. Тук продължават да пристигат членовете на двете делегации за съвместната среща между правителствата на България и Северна Македония. А преди минути пък приключи акцията на младежката организация на ВМРО. Тя целеше да бъде заявена отново, че България трябва да не отстъпва от позицията, която беше взета преди около две седмици на Консултативния съвет за национална сигурност по повод евроинтеграцията на Северна Македония. От организаторите настояха да се срещнат с двамата премиери по-късно през деня, за да ги запознаят с общата ни история и литература. От ВМРО настояват още страната ни да защитава позицията си. Както споменахме вече, от младежката организация подчертават, че винаги са били в подкрепа на единността и съдружието в отношенията между двете държави. Приветстват срещата в София и се надяват декларираното на думи желание за намиране на решение да срещне своята реализация. Именно за това настояват още и за спазване на договора за добросъседство, почитане на общата история до 1944 година и най-вече за спазване на правата на хората с българско самосъзнание от другата страна на границата. Дали ще има такава среща, предстои да разберем. Кристиян Гаров, наживо, благодаря ти. Всичко най-интересно и важно от знаковото заседание очаквайте наживо на сайта ни bntnews.bg и в емисиите новини. След съвместно заседание на двете правителства, премиерът Кирил Петков свиква съвета по сигурността в Министерския съвет. Участниците в него ще обсъдят напрежението около Украина и плановете на съюзниците в НАТО да укрепят източния фланг на Алианса. Последното развитие по казуса, президентът на Съединените щати Джо Байден проведе 80-минутен разговор с европейските лидери. Те са обсъдили украинската криза. В разговора са участвали лидерите на Франция, Германия, Италия, Великобритания, Полша, Европейския съюз и НАТО. По думите на Байден, на срещата е имало пълно единодушие. Обсъдени са били общите усилия за възпирането на по-нататъчната руска агресия срещу Украина, включително подготовката за налагане на мащабни последици и голяма икономическа цена, която Русия би платила, ако нападне Украина, както и укрепването на източния фланг на НАТО. Същевременно, Пентагона обяви, че 8500 американски военни са в готовност да бъдат разположени в Европа. Окончателно решение за това обаче още не е взето. Ние не се отказваме. Това отговори вицепремиерът на Украина Олга Стефанишина на въпрос дали Киев се отказва от членство в НАТО заради напрежението по руско-украинската граница. Вие виждате как Москва непрекъснато променя исканията си. Първо беше Украина и Грузия да не членуват, после да няма разширяване, след това да се върне конфигурацията
от 1997 година. Москва има изгода от ескалация на напрежението и прави всичко възможно враждебната риторика да продължава. Киев има подкрепата на европейските и американските си партньори, които демонстрират единство. Разликите с 2014 година са огромни, каза още Олга Стефанишина. Първо сме изградили военна устойчивост. Второ, устойчивост на хибридни атаки. Имаме непоколебимо международно единство за териториалната цялост на Украйна, мащабни санкции. И никой по-добре от нас не познава режима на Путин. Разбира се, че сме подготвени за всякаква военна ескалация и сме много благодарни за огромните усилия, които Европейският съюз и НАТО, както и отделни страни, Франция, Съединените щати, които правят всичко възможно да има диалог и прозрачност на следващите стъпки. Останете с Денят започва. Ивел Никодимов, следващата емисия по света и у нас е в 9.